Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с извънредната емисия новини на TVN. С мен е Мануела Миланова. Следим за вас изборния ден. Ето и акцентите от него. Изборният ден в Русе без сериозни нарушения и със сравнително ниска активност. Петият фестивал на гъбата събра стотици в село Красен. Започваме с водещата тема. Днес, 25 май, избираме Европейски парламент. Изборният ден стартира точно в 6 часа. Не липсваха нетърпеливи русенци, които упражниха своето право на вод още в първите минути на кампанията. Като цяло изборите преминаха вяло, като подадените жалби към 17 часа са десетина. За агитационни материали до избирателна секция, за гласуване по двама в 55-та секция, недопуснати наблюдатели. Само за една от жалбите е потърсено съдействие от органите на МВР. Става въпрос за Тетово, където има сигнал, че два автомобила са извозвани избиратели до секцията. От районната избирателна комисия отчетоха 18% избирателна активност в Русе към 17 часа и 20% за областта. Вижте как премина изборният ден в следващия репортаж. Проверка на наш екип установи, че някои членове на секционни комисии предвидливо бяха на работните си места по-рано, с цел да подготвят избирателното помещение, за да стартира изборният ден точно в 6 часа. Подготовката на документите бе причината други секции да закъснеят с 15 на минути, което забави едни от първите гласоподаватели в района. Гласувах да няма тия борби, които му сега, тия обиди, той толкова е гадно в тъс нашата, с претенции за интелигенция, а такива обиди в тия кандидати, за толкова си бяха гладни за власт тези хора. Изумен съм. Първите часове на изборния ден избирателната активност бе ниска. До 9 часа правото си на глас упражниха около 7000 души в областта, или 3%. Още по-ниска 2% е избирателната активност в Русе. Това съобщи председателят на РИК в Русе Десислава Дивчева. До обяд в комисията бяха подадени една жалба и два сигнала. Единият за разлепени агитационни материали в близост до секция, а другият за неотворена на време секция. Назначени са проверки. Проблемите бяха с няколкото секции, в които липсваха членове от. Един от първите гласоподаватели бе кметът на града Пламен Стоилов, който сподели, че гласува за по-добра Европа, тъй като България е част от голямото европейско семейство. Когато не гласуваш, според мен нямаш право да недоволстваш от това, което се случва. Участвайки в избора на Европейски парламент, участвайки в който и да е избор, ти имаш правото да искаш от тия, за които си гласувал и си избрал, или пък които са избрани, да изпълняват това, което е тяхно задължение и което е твое конституционно право и право по всички европейски други норми. Не липсваха и необичайни помещения, превърнати в изборни секции. Такова бе заведението за бърза закуска на спирка Захарна фабрика на булевард Тутракан 17, където гражданите бяха особено активни още от сутринта. До 12 часа с най-висока активност бе квартал Дружба 2, а хората там знаеха за какво гласуват. Да има пенсиони, да се дига, да има работа за младите. Ами да живеем по-добре, да не сме последната бедна държава в България. Да бъде по-добър живот. Той не е живот. Още подробности около изборния ден очаквайте в следващата ни извънредна емисия в 22 часа. Информация от прес-центъра на МВР. Осуетени са два случая на контрабанда на цигари. При първия смесените екипи засичат дистрибутор, който с лек автомобил пренася от град Две могили към село Иваново 8 мастербокса цигари. Стойността им по цени на съдопроизводството е 30 000 лева. При втория случай служителите от митницата и гранична полиция залавят трафикант на цигари от България за Румъния в района на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост. Контрабандата, близо 40 000 къса, е намерена в багажното отделение на автомобила на 40-годишен румънец. Той е задържан, а по двата случая е образувано досъдебно производство.
Традиционните награди Русе бяха връчени в навечерието на 24 май. Два колектива и 8 заслужили русенци станаха носители на отличието на общината в областта на изкуството, културата, образованието и науката. Престижните статуетки дело на скулптора Георги Радулов бяха връчени на тържествена церемония в голямата зала на доходното здание от професор Васил Пенчев, председател на Общинския съвет на Русе. Носител на престижната награда в раздел Образование и наука за цялостен принос в висшето образование и научната работа стана професор Михаил Илиев. За заслуги в същата сфера бе удостоена доцент Таня Грозева. Съдбата ми даде шанса вече 31 години да си имам и втори дом. В този дом имам възможност да отглеждам и възпитавам стотици деца. Отличие за цялостен принос в областта на основното образование получи директорката на основно училище Иван Вазов Валерия Пенчева. С награда за заслуги към русенското средно образование бе удостоена преподавателката в Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов Даниела Кюркчиева. Макар индивидуална, тази награда я приемам като колективна награда за моите ученици и техните родители. Колективна награда Русе бе възнаграден трудът на екипа на целодневна детска градина Незабравка. За цялостен принос в развитието на науката, изкуството и културата в града, с престижната статуетка бе удостоена виолончелистката от Русенската филхармония Богдана Пенева. Сред наградените са още актрисата Миланка Петрова, уредничката в Регионалния исторически музей Мария Димитрова и журналистката Наташа Димитрова. По повод 150 годишнината от основаването си, една от водещите печатници в града получи колективна награда Русе. Стотици русенци и ученици се включиха в тържественото отбелязване на Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Празникът започна с шествие на училищата от паметника на Альоша до площад Свобода, предвождано от Общинския духов оркестър. Атмосфера вижте в следващия репортаж. Шествието, което премина по улица Александровска, участие взеха 19 училища и около 1200 ученици. За мен е голяма чест да нося знамето и да съм с всички тези хора, тук да почетем празника. Кирил и Методи са направили толкова много за нас, измислили са нашата азбука и затова ние можем да говорим сега, да пишем. В празника по случай 24 май се включиха представители на местната администрация, сред които и началникът на Регионалния инспекторат по образованието Димитър Райнов. Честит празник на всички просветители, на всички български граждани. Това е най-големият празник български, може би измества по значение всички останали, които ги имаме. Желая здраве и успех на всички учители, както на територията на област Русе, така и в цялата страна. Това е най-хубавия, най-светлият, най-българския празник, защото това ни определя до голяма степен като българи, като идентичност. И винаги на този празник съм се чувствал малко по-особено, отколкото на всеки един друг. Традиционният празничен концерт Матине на хор Свети Георги Победоносец отново по случай 24 май се проведе успоредно с тържествата пред сградата на общината. Програмата на концерта беше изцяло съобразена с Деня на българската писменост и култура и премина под диригентството на Мина Влайкова. Пианист бе Божена Петрова. Без този празник, без делото на Кирил и на Методи, нямаше да говорим днес с вас нито за празник, нито за култура, нито за българска държава. За този празник всяка година имаме концерт и когато имаме завършващи хористи, винаги ги изпращаме с този празник и ги поздравяваме.
Хор Свети Георги Победоносец има още един повод за празник. Участието им в 52-то издание на престижния европейски хоров конкурс в Нерпелт, Белгия, от 1 до 5 май. Журито е международно. Наброяват хоровете участници тази година 101. Служете по 40 човека приблизително всеки състав. Нашия беше най-малочислен и стана ми тъжно, защото това е показател за обстановката, в която ние се намираме в България и за интереса на младите към сериозното певческо изкуство. Мина Влайкова коментира още, че им се е паднала изключително тежка категория за смесени хорове с 15 конкуренти от консерватории и музикални училища. Пети фестивал на гъбата се проведе в Красен в петъчния следобед. Фолклорни състави от Нисово, Иваново, Две могили, Табачка, Божичен и Тръстеник се надпяваха и надиграваха в центъра на селото. За пета година село Красен събира всички почитатели на гъбите на специален празник. И таз годишното издание на фестивала премина с много настроение и кулинарни шедьоври, като най-интересни бяха гъбената фантазия и торта гъба. И съм приготвила едни гъби, които аз си ги кръстих, тъй гъби фантазия. Това са панирани гъби, горната част на гъбите се панира. От чуканчетата правя гъби фрикасе, пълни се вътре, както нали, виждате. Отгоре с лук съм направила като дръжчице да изглежда като кошничка и вътре по средата за окраса по една каперса. Във връзка с този празник на гъбата, обичам гъбите и затова реших да се включа. Това е торта гъбка, другото е кошничка, нали, също торта. Всичкото е от натурални материали, няма изкуствени. Не случайно село Красен е домакин на гъбения фестивал, тъй като там се намира един от големите гъбопроизводители в страната. Директорът на гъбозавода Светослав Стоянов съобщи, че въпреки икономическата стагнация успява да внедри нови сортове гъби, които са изключително търсени на пазара. В момента произвеждаме средно дневно около 2 тона прясна гъба. От миналата година започнахме производството и на екзотичните гъби. Това са различните видови кладници, помпом, шиитаке, рейши. Всички тези видови гъби имат така. По принцип се използват и се консумират от болни от рак, след химиотерапии и така нататък. Стоянов допълни, че производството на бялата печурка намалява драстично, тъй като вносът от Полша идва на много по-ниска цена, отколкото се предлага народния пазар. А причината е, че полските гъбопроизводители се субсидират от държавата, а в България няма подобна практика. Затова красенският гъбопроизводител решава да заложи на по-екзотичните видове, което му осигурява добра позиция на пазара. В празника на гъбата се включиха и членовете на Съюза на пенсионерите 2004, които демонстрираха ръчно изработен килим, част от международния проект «Желаният Дунав». Идеята на проекта е възрастни хора, живеещи по поречието на реката от Германия до България, заедно да изплетат на една кука обикновена вълнена лента по възможност с дължината на река Дунав – 2857 км. Това ще бъде символ на обединението на възрастните хора от Европа, като изплетеното ще бъде демонстрирано на международния фестивал в немския град Улм на 13 юли тази година. Русенските пенсионери вече са изплели първите 150 метра, като най-голям е делът на ряховчани. Ние сме го изплели цялата Ивановска селища и сега ще го нагласят да стигне до Дунава. Идва германката за нова година, донеси прежди. Много. Голяма инициатива, няма как. Нещо трябва да правим и моето момиче. И тъй като на празник не може без хора и песни, и в Красен имаше богата културна програма, в която се включиха фолклорни състави и формации от Нисово, Иваново, Две могили, Табачка, Божичен. Особено атрактивни бяха бабите от село Тръстеник, които от сърце пяха специално за зрителите на ТВН. Накривил кълпак на чело, Никола ходеше. Това беше по-интересното до момента от изборния ден. В 22 часа вижте обобщена информация за евровота в Руса и региона. Спокойна вечер!